Приказка за слънцето. Приказка за малки и големи. Автор Хелен Жар. Превод Емел. Ден 6. Петък. Венера. В петък прекрасната Венера, богиня на любовта, красотата и плодородието, докато се любоваше на себе си пред огледалото, предусещаше идването на гости. В нейния дом всичко винаги било красиво, уютно и подредено. Естетически подбраният интериор хипнотизирал погледите на нейните гости. Изисканост и вкус изпълвали всяко кътче на нейния светъл дом. А благоуханието на цъфтящите градини по особено хармоничен начин изпълвало атмосферата. Масата се огъвала от вкусни и изискани ястия. Венера винаги е олицетворявала единството и хармонията на чувствата, насладата от лукса, привлекателността, естетиката, баланса и ценността. Нежната и женствена Венера се носела в танц. След като приготвила вечерята, прекрасната богиня свирила на флейта, канейки сладкопойните птички да пеят с нея. Наоколо всичко дишало с потока на любовта и топлината. Слънцето още от сутринта се готвело за своята визита в дома на Марс и Венера. Мерело всяка една от одеждите си и се съветвало с тъмнината, коя от тях да избере. Било толкова развълнувано, та нали то никога не се е срещало с богиня. А какво да й подаря? Попитало слънцето тъмнината. Май тя всичко си има, размишлявало то. А кое е най-ценното нещо, което имаш и би искал да споделиш? Попитала тъмнината. Слънцето се замислило. Разтопено масло аз вече и подарих. Жълтък най-вероятно си има. Сол също. Лъчи! Мога да й подаря своя сияещ лъч. Как ти се струва, тъмнина? Отлична идея, отговорила тъмнината. Слънцето избрало най-сияйният си лъч, събрало го в стъклена колба и го заредило със силата на сбъдването за всички желания на Венера. Слънцето пристигнало пред дома на Марс и Венера и почукало на вратата. Марс бързал да се прибере след работа и малко закъснявал. Здравейте, прекрасна богиньо! Много съм радостно, че съм тук. Леко смутено казало слънцето. Венера учтиво го поздравила и го поканила вътре. Тя не беше виждала подобно сияние. И без да показва удивлението си, покани слънцето да послуша, докато тя свири на арфа. Не след дълго Марс се прибрал и тримата седнали да вечерят. Диалогът бил обикновен и не много словоохотлив.
Слънцето подарило своя лъч на Венера и богинята от възторг така се разчувствала, че от очите й засиял златен прашец. Толкова била щастлива от подаръка си. Никога не съм виждала подобно нещо, казала Венера на Слънцето и нежно му благодарила за подаръка. Слънцето почувствало необикновено сияние и топлина от благодарността на Венера. Толкова е приятно да подаряваш най-хубавото нещо, което имаш, и да си във възторг от това. Помислило си Слънцето. Така минавала вечерта, птиците пеели, арфата продължавала да свири дори когато Венера била с гостите. Та нали е вълшебница? Златните китове във Вселената спокойно си плували в тихата вечер, плавно помествайки сияещите звезди с огромните си опашки. Така трима могъщи приятели мило си говорили и се смеели, отпивайки топъл чай от чашите от светлина. Продължението следва.